А в следващия репортаж вижте напрегнатия делник на най-чаканият човек днес. Дядо Коледа вече раздава подаръци. Той ще е най-хубавият репортаж за днешния ден. Срещаме с дядо Коледа секунди преди да влезе в поредния дом и да зарадва малки и големи с подаръци. Дядо Коледа притеснява ли се преди да се появи пред децата? Дядо Коледа има голям стаж, голям опит. Дядо Коледа може да не се притеснява, но държи в най-натоварения си работен ден от годината да изглежда перфектно. Тая печена пуй, където ядохме с нощи, малко така, но всичко е нормално. Хайде да радваме децата. Айде да влизаме, че те вече са полудели от нетърпение. Добър ден! Папкахте редовно? Да! 1, 2, 3, подаръците отвори! Запачай бързо! Хайде да видя! Всички деца много се зарадваха на подаръците, а освен това бяха много подготвени тази година. Както видяхте, не е никак лесно да си дядо Коледа. Той ще трябва да посети още много други домове навсякъде по света. За BTV новините, Теодора Трифонова.